Представете си едно пространство, което обичате. Не защото е перфектно, а защото се усеща правилно. Днес ще говорим точно за това усещане. Хармонията. До тук минахме през всички ключови елементи. Концепция, цвят, поток, мебели и осветление. Днес правим най-важното. Събираме всичко в едно цяло. Ще комбинирате цвят, мебели, осветление и материали. Не търсете перфектност. Хармоничната стая изглежда естествено. Дизайнът не е колекция от красиви неща, той е връзката между тях. Преди 6 седмици започнахте с идеи. Сега имате процес и увереност. Вашата стая не трябва да е перфектна. Тя трябва да бъде ваша.